Добре дошли в модул 5. Сътрудничество с родителите в приобщаващото образование. Като учители знаем, че образованието е най-ефективно, когато училището и семейството работят заедно. Помислете за това. Родителите познават най-добре своите деца, а учителите разбират процеса на учене. Когато тези две области на опит се съчетаят, учениците имат най-голяма полза. В приобщаващото образование участието на родителите става още по-важно. Особено защото някои родители може да се чувстват несигурни, притеснени или изключени от процеса. Като учители ние играем важна роля в преодоляването на тази дистанция чрез изграждане на доверие, комуникация и сътрудничество. Това не изисква сложни системи. Дори малки действия като редовна комуникация и активно изслушване могат да имат голямо значение. В този модул ще научите практически стратегии за ефективна комуникация, включване на родителите в съвместни дейности и укрепване на приобщаващото образование чрез партньорство. Нека започнем.